когото Желев трябваше да следва като сянка по терена. Атлетични, високи, със средна височина 180 см, мощни и бързо прегрупиращи се, гостите имаха териториално надмощие през серия матч. Лесно печелеха първа топка и с три паса излизаха на стрелкови позиции пред отличния в този матч Тошев. Българите бяха наситили средата на терена, като трябваше технично да отиграват топката, а халфовете да я задържат и сменят ритъма на игра. Но точно в средата имаше най-голям брак. Борнослузов, Генчев и Русев останаха длъжници на отбора. Единствено Гъргоров бе на познатата висота, но на моменти замислите му оставаха неразгадани от съотборниците му. След непрестанни, но бледи атаки към двете врати, се стигна до 22-та минута, когато вездесъщият в този двубой Барущ мощно нахлува в наказателното ни поле и с цената на риска Наков предотврати гола. Чехите претендираха за дуспа, но полският съдя Маршук прецени, че нарушение няма. 8 минути по-късно отново Барош, като на шега премина през Наков и Желев, като в последния момент играча на Ловеч с шпагат изчисти топката, но попадна в Кауфман и той за малко не изненада Тошев. С края на полувремето атаките на гостите ставаха все по-опасни. Чехите бяха по-търсещият и зрял състав, но и българите използваха редките възможности да застрашат вратата на Дробни, главно чрез Букарев и Гъргоров. 5 минути преди края на полувремето Кобилик изкочи сякаш от нищото срещу Тошев, но късмета бе на наша страна, а и вратаря явно имаше ден. Минута по-късно Букарев можеше да ни зарадва, но ударът му премина на сантиметри от десния стълб на Дробни. В началото на второто полувреме Борнослузов направи няколко реверанса към гостите, които щастливо за нас не бяха оползотворени от чехите. В 46-та, по-спешил, се опита да посплаши нашия вратар, но отново не успя. 3 минути по-късно Питък втори същото и със същия успех. Непрестанно атакуващите чехи помислиха, че българите са свалили гарда и тогава дойде балканският прагматизъм и волята за победа. Момчетата ни чакаха търпеливо своя миг и той дойде 15 минути преди края на двубоя. Капитана Букарев мъжки се пребори за топката, между трима играчи в червено я подаде на влезлият през второто по време Тодор Колев и футболиста на пленинския Спартак донесе трите точки за кимът ни. Щастлива победа, постигната с малко късмет и много воля и непримирим дух. След срещата наставника на младежите ни Димитър Алексиев абсолютно точно призна. Освен красива и лоша, футболната игра е и умна. Победата идва при този, който я изстрада и желая повече. Така с 1-0, младежите ни излъгаха по-класния си съперник и оглавиха класирането в трета група с 3 точки след вчерашните равенства на останалите наши съперници. Исландия, Дания 0-0 и Северна Ирландия, Малта 1-1. А за чехите? За чехите остана отехата, че загубиха след красива игра от вечно непредвидимия и кослив орех България. Лесно ли си стигна до тази победа? Не видяхте сами, че не се стигна лесно до победата, но се радвам, че отбряза гола и отбора победи. Капитана на младежкия национален отбор Асен Букарев е твърде щастлив и доволен. Тежък ли беше този матч? Много тежък и благодаря на всички момчета, че изиграха по най-добре начин. Не по най-добре, но победихме. Като че ли малко изолиран беше през цялото време на този двубой? Все пак се оказа печелище тази тактика, видяхте. Тодор Колев влезна през второто по време, беше с пресни сили и се умяхме да вкараме. Чехите като че ли на моменти превъзхождаха, така ли беше? Така беше, да, особено първото по време. Все пак първи матч ни беше и искахме да се представим добре пред собствена публика, обаче не ни тръгна играта и малко и публиката се изнерви, нормално. Радвам се, че все пак проявихме дух. Духа, който е най-важен за българския отбор, за българския футбол, оптимист ли си за бъдещето? След тази победа съм оптимист, защото показахме, че дори да играеме грозно, но се умяхме да победим, което е по-важно. Духа и късмета, това ли е разковничето на победата днес? Най-вече да.